Това, което съм наял. И аз да измисля последната фраза. Аз камерата е далеч, затова трябва да викаш и повече. Добре. Чули? Ми да. Защото ти не викаш изобщо. Това за това отговаря Яна. Аз викам. What a wonderful world. Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно. Имам крекер. Какво ми стана? Това видео ще има 100 блупора, брат. Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес съм с най-добрите ми приятелки Яна и Елица. Да. Да. Искаш ли сега ти да обясниш какво ще правим? Какво ще правим? Ние ще правим Whisper Challenge. Значи Яна, 24/7 вика, кряка и обяснява постоянно нещо. Ами тя е камера шай. No, I'm not camera shy. Май, кажи какво ще правим. Значи ще правим Whisper Challenge, в който две от нас ще са с слушалки и ще имаме музика пусната до дупка. И другия ще трябва да ни каже някакво изречение или фраза. И ни трябва да познаем, и който я познае повече, има повече точки. Значи имаме 3 раунда. Всяка от нас ще каже по 3 фрази на раунд. И накрая ще имаме последен раунд, в който ще се състезават двете момичета, които имат най-много точки, да, събрани. Пригответе се, аз ще съм една от тях. Добре, да, аз имам такъв обосен. Телефона. Ето, ще пуснем спот. Ние имам спот. Чокарка съм мръсна. После тя слуша, иначе само аз. После ми вика, какво слушаш, Преслава в Spotify. Е, аз гледай, обичам. Еми, аз пък обичам Преси. То. Хвале. Ай, пускаме го. Пускайте го. Ме на дупка. Да. Айде. Така аз го чувам. Чувате ли нещо? Мас я чувам, не я. Сега се чувам. Чакай. Сега не. Ама... А, ето да! Какво се случва? Земетресение правиш. Значи момичето, което казва фразите, ще седи долу, за да можете да ни виждате реакциите и... А ти защо, Янче, на земята да... Защото им казвам изречения, които те трябва да познаят. Докато са със... Айде, давай почваме! Сега измисли си друга фраза. Едно. Готови ли сте? Да. Ама шептиш! Добре, аз сега само ви казвам. Значи, почваме първо. А? Не, трябва да се изправиш. Е, тука застани. О, аз няма шанс да я чуя, кой е там. Именно. Чичковите червеноти коничета. Да. Кво? Кво? Чичковите червеноти коничета. Прочето го по синтетич. Без кво е това, бе? Поговорка. Скоро поговорка. Да, кво е? Пак. Скоро поговорка. Значи едно. Как... Оливико, брат. Чакай, сега си измисля втората фраза. Айде. Чакай да се сложа зрението. Готови. Вода, кво? Ще ходим! Гъзи! Ще ходим в училище! Ще се суши на шосе! Не! Еднорог! Вие сте! Дъхът! Пърди ми се! Дъхът тифони. Кво? Аз нещо не разбирам. Нито мога да прочита това път. Три... Добре, три думи са първата. Дъхът. Ние сме. Дъхът. Вие сте. Дъхът. Дъхът. Те са. Дъхът. Чесън. Дъхът. Това техно ми изпържи мозъка. Дъхът.
Дъхът. Лилия! Дъхът. Не вратиш. Отказва те ли? Ама говори го по-така ясно. Дъхът. Как? Животни! Не! Дъхът. Книги! Дъхът. Текът! Близо се! Дъхът. Текът! Дъхът. Дъга? Дъхът. А, дъхът! Добре. Дъхът. Ти. Ти. Вони. Вони! Вони! Това е две на едно, защото и двете го познахме едно време. Ма не, ти го каза първо. Така ли? Да. Ама дъхът го казахме заедно, как са брои се? Ми, ако искате, може да се разделете по половин точка, правилно. Не, бе, точка за теб, защото ти го познах. Добре, значи аз го познах, значи сме едно на едно. Чакай да измисля последна. Следна, ама шепти го, защото понякога се чува, примерно, някаква сричка. Еми да, защото вие нещо не разбирате. Ма ние нещо няма да разберем, иначе да, някоя сричка. Да, аз не мога. Ма пак не жай да го прочета пусто. И аз не успях, не. Ама защото тя прави така, дъхът. Еми как да ти го направя? Кажи дъхът. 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 Добре, давай. Опускам. Чакай. Че тук има забавена част. Давай. Много ми обичам. Е, много ми обичам! Е, това беше лесно. Добре. За първи раунд сме 2-2 и ушите ми пищат като луди. Сега продължаваме с... С тебе. Не, с лица. Айде, айде, айде. Дай и просто телефона си, дай. Готови ли сте? Кавала, бейби. Кавала, бейби. 2020. Не. Кавала, бейби! 2022. Да. Ма ти по-шепчи го просто. Добре. Ей така. Здравейте. Е, добре, добре. Аз ти ги чух по-говор. Това сега броили са, да или не? Да. Кво? Брои за кой е тази точка? Да, ми за двете. Добре, защото да, двете го казвам. Едно на едно. Ти имаш три точки вече. Я да, една, аз съм три, тя една, да. Ай. Чакай, сега си помисля. Моят бизнес с топки. Какво? Юш не разбрах. Моят. Много ми се ходи до туалетна. Много. Моят бизнес с... Моля! Моля! Не. Моят бизнес с... Моят топки. Принц! Не! По-тихо говори, по-тихо говори. Моят бизнес. Свободни сме. Не. Моят принц! Моят е вярно. Моят бизнес с топки. Моят принц е тук! Не! Моят призрак! Не. Моят бизнес с топки. Моят принц! Моят бизнес с топки. Признак! Не. Моят приз! Не. Моят бизнес с топки. Моят близък! Не. Моят бизнес. Бизнес. Моят писък! Моят писък! Моят бизнес. Моят бизнес. С топки. Е? С топки. За топки! С топки. С топки. Свързан с топки! С топки. Е, с топки! С топки. Я дай цялото изречение! Моят бизнес с топки. Моят бизнес е за топки! Моят бизнес с топки. Е, с топки! Моят бизнес... За топки! С топки! От топки! На топки! Топки! Не махни! Моят бизнес с топки. Е с топки! Моят бизнес е с топки! Моят бизнес с топки! Е с топки, де! Без ето! А, моят бизнес с топки! Да! А! Моят бизнес с топки! Ама това ли е цялото изучение? Да! Моят бизнес с топки! Сега не знам на кой да е там тази точка. Не, аз го познах това. Да, мога. Ето. Ама то няма логика е това. Моят бизнес с топки. Ами аз казах стопки. Ама ти каза е стопки. А то няма ето. Добре, почвам. Да. Фреди е най-сладкото куче на света. Вие сте една точка! Вие сте една точка! Фреди е най-сладкото куче на света. Вие сте най-сладкото куче на света! Вие сте...
Фреди е... Фреди е най-сладкото куче на света. Да. Айде, мачка, и разбивам на тази игра. 3-3. Добре. Така, стойте са. Добре, готови ли сте? Не. Не. Чакай, не съм се подготвила. Чакай малко сега. А, обаче... Моята едната фраза ще е на английски. Добре, обаче казваш коя ще е на английски. Да. Смисъл, първата, да. Първата ще е на английски. Добре. Добре. Чакай, пускам си. Допускам ли? Да, аз пуснах. Чакайте. Това ще има и много интересно. Добре. Да. Все едно нищо не казва. You said. What the fuck? Близо си, you... но не. Добре. You said. Преди това има нещо. Us. Trust. Си са хилиде. Us. I. Us. Trust. Must. Hust. What is this now? Това е цялото, цялото. I've got. Не. Hust. Абе, дайма! Добре. You said forever. But I said... I want you to... Дай цялото, от начало го прочити. От начало, това от някаква песен текст. О, това от The Drive, listen, аз го знам, чакай. You said forever, but I drive... Не, чакай, как беше? You said forever, now I drive along past your street. Да, обаче изпускаш една дума отпред, което ни ти дава точка. Е, дай го кажи. Once you said forever. Оле, това го знам от TikTok, ма как беше? Да, то от TikTok, ама... When you said forever. Не. If you said forever. Mm-mm. Я пак го кажи. Никакъв шанс. Cause. Because. Съкратеното на бикала. Cause you said forever. Да. Now I drive alone past your street. Да. Като цяло точката не знам дали трябва да ти я дам. Или половина да ти дам. Както реши. Защото първата дума не я каза. Бе, давай цяла точка сега. Добре, хубаво. То беше толкова дълго. Добре, айде. Ето, сега повече на бъга ли? Да, сега на бъга. Окей. То това писател на деци каза, че... На Оливия. На Оливия. А, она е драйвер. Да, Лесенс, да. Същото. Тя ми писна вече, като цяло. Аз не... Чакай. Имаш хубави очи. Любовта се пише. Не. Любовта. Не се пише! Любовта е невъзможно! Нищо общо с това! Любовта ти... Ни... Любовта ни е невъзможно! Любовта не беше сняг... Не беше слята! Не. Любовта ни не беше с тях. Последната дума. Любовта ни не беше с тях. Любовта ни не беше истинска. Къде го видя това истинска, бе, брат? Любовта ни не беше, давай пак. Последната дума. Ся. Свят. Цял. Взаимно.
Една дуен, виж, че една сричка, боже мой! Свят! Я пак! С хъс! Не знам! Който да се, да се стопи или нещо подобно. Любовта не беше сняг, който да се разтопи. Да се стопи, да. Свалете си слушалките да ви го прочете, просто пас. Какво? Просто съм пас от вас. Любовта ни не беше сняг, като не... Спри го, бе. Бях го спряла, защото и помислих, че спираме. Спираме, де! Ама чух само любовта беше да, сняг. Да, сега спри го, е тъпо. Защото сега го чете. Така ли? Да, защото... Го познахте. Наполовина. Любовта ни не беше сняг, като него да се стопи, ще намеря пътека пак. О-хо! Към сърцето ти, може би. Тя не играе честно, това е буквално... Това е цял текст. Пет изречения. С куплет. И куплет, едно рече. Ти пък ако скаш нещо на пея, бях толкова елементарни. Две хубави очи. Добре, аре два няма да го... В смисъл ще го броим като нулева точка просто. И сега ще ви кажа още две реално. Чакай сега, на колко точки сме? Четири. Не, айде още едно кажи. Добре, още едно. Това ще е много кратко. Добре, чакай малко. Чакай. Давай. 10 кила свалих! I wish! Телешко? Аз нищо не разбирам. Телешко? Говори, просто нормално си говори, както по принцип. Телешко месо? Не, телешко, но е месо, близо си. Да, давай. Пилешко месо? Да. С гъби? Пиле. Кесадила. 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 Как кесадия? Спиле. Спиле. И. Филаделфия. В салата. Филаделфия. В хладилник. Кажи последната дума. Да. Само пак. Доматен сос. Филаделфия. С Филаделфия! Хайде! Кесадия с пиле и Филаделфия. Да. И за кой беше точката сега? Ами за двете, да знам. Ами на тебе трябва половин реално, на нея трябва цяла. Защото тя позна цялото изречение. Фактически, а ти кесадия. Ами то пак аз губя. Ето. Губя! Не губиш! Получаваш крекерче! Искам преди за награда. Отмъртелна. Ти трябва да ни задаваш, значи, нали така? А кой ще ни задава, Хани? И така, на финал минаваме ние двете с Яна. Яна завършва с 4,5 или 5? Нещо такова, да. 4,5, не с нещо такова. Добре, аз по-ще ги следа там. 4,5 и аз завършвам с 3, а Елинка завършва с 2,5 и получава пакет с крекери. Който е наполовина изяден. Който аз ще споделя с теб. И Фреди не. Сега да ви се анулират точките. Да, сега ни се анулират точките. И тя... Чакай, дъвча ни трябва така. Сега ни се анулират точките и тя ще ни прочете четвърти раунд. Реално три фрази, изречения и каквото там е решила. И победителката ще я разберем след малко. Отколи на плейли си си ни прочитата. Да, тък му го гледах. Видиш ли? Rain on me! Rain! On me! Но як то микс! Ай, хора на технобар! Давай! Вината в нашите звезди. Фреди, не е вашите звезда! Вината в нашите звезди. Веднага ядох! Срах!
Дай, дума по дума! Бях! Вината! Вратата! Вината! Веднага! Вината! Вратата! Вината! Да. Вината? В. В. Беше! Нашто! В е, в е. В е! Вината в? Чакай! Кво, кое е правил? В. Вината в. Ага, тя каза в, нали така? Да. Нашите. Нашите сърца! Не. Нашите звезди. Нашия свят! Нашите звезди. Нашия? Уши! Нашите. Нашите. Звезди. Свети! Звезди. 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 Светлина! Звезди. Светли! Звезди. Цвети! Звезди. Свети! Звезди. Свети! Мени! Звезди. Светци! Сля! Звезди. Светци! Вината в нашите светци! Не! Души! Звезди! Смърди! Звезди! Свети! Звезди! Свети! Свени! Звезди! Смени! За! Звезди! Звъни! Звезди! Вината в нашите сърца? Не! Нашите... Звезди! Звезди! Да! Вината в нашите звезди? Да! Това е турски сериал ли? Яма, ти нормална ли си? Чакай, какво каза? Това е вината в нашите Маша. Много е як. Да, много е як, а пък вика, че е турски сериал. Кое е какво? Не бе, каза с Маша по едно. Аааа, това е Олика. Ами аз сетих, че има турски сериал. Бе не як е мълни, аре че харе мълни, ларе че сей сол. Давай. Ако не посееш нещо... Ако имаше... Ако не посееш... Ако не можеше... Ако можеше... Ако беше... Ако не е вярно. Ако не... Да, окей. Ако не... Посееш... Ако не посееш... Нещо... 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 Няма... Зама... Няма... Дама... Няма... Сама... Сана... Ако не посееш зърно... Не бе, нещо е зърна. Вярно. Нещо е вярно. Чук! Спрете за малко. Спрете, изводете се слушалките. Ако нещо чуй... Изводете се слушалките. Ако не посееш, е вярно. Ако нещо... Не. Яна. Ако не посееш, е вярно, казвам. Да, ако не посееш, аз нататък продължавам. Да, защото ти го... Добре. Нещо. Нещо. Ако не посееш нещо. Да. Няма. Няма. Да. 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 Оженеш. Поженеш! Поженеш! Оженеш. Оженеш! Да. Нищо! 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 Да. Тя го... Ми, тука... Ми, тука трябва да е равно или на нея, защото... Половин точка на всяка. Като цяло това поговори. Да. Значи, че имаш половин точка, тя има една точка. Едно и половина има. Да, едно и половина. Грешка. Да. Вече има едно половина. О, ушите ми, брат, ви крещят. Подготвям последното. Брат, то ми се... Аз ще го слушам вкъщи. Да, много яр. Popular song. Те ги пускат на дискотеките там. А нашите дискотеки... Стал си ги бълта. Так се търка, търпя и се верил. Бил с друга. Да ти простя, да имат 100 живота. Че пак с твоята преси, давай. Але! Say so, they didn't even notice, your bunches get to roll, you got to give a fuck. You wanna say so, they don't even notice, your bunches get to roll, you got to keep it focused, you wanna say so. Woo! I spare rain on me, woo! Аз го минах. Айде, сериозно сега. Значи, царска. Как? Чакай, от начало! Царска. Задаеш. Царска. Теста. Наса. Царска. Зада. Царска. Зара. Царска. Зада. Царска. Деца са. Царска. Зара. Царска. Тя стара. Тя стана. Царска. Чакай. Царска. Царска! Да. Какво?
царска. Медена. Баня. Марината. Медена. Кво? Медена. Беседа. Медена. Царска беседа. Не. Медена. Бейка. Я наци не изчаквам даже да се го кажа. Медена. Медена. Веранда. Медена. Медена. Да. Царска това? Медена питка ли? Не. Туршия. Душа. Туршия. Да. Това ли беше целото? Да. Царска медена, дръжи. То се изплаши, човек. И така, приятели, това беше всичко от нас за днес. Надявам се това видео да ви е било забавно, да сте се смяли много. Няма да го цензурирам, защото беше по-много забавно по едно време. И Фрединка също участваше, въпреки че не го виждахте, и той слушаше музичка той за нас. Той се изплаши малко. Той малко се изплаши, защото му викахме. Но, не забравяйте да последвате... Аз се извинявам за виковете и за те, които са на слушалки, какво сме им причинили. Да, ще сложим warming предпосле. Не забравяйте да последвате инстаграмите ни. Ето тук, на Яна TikTok няма да го споделям. Не, моля ви, моля ви. Значи аз искам повече от всичко да ме последвате в TikTok, защото... Не забравяйте... Не ме прекъсвай. После много трудно се рейди. Да, можете да последвате и тикток-четата ни, защото и трите имаме. Yeah! Особено аз. Особено Ели. И също така, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, да поставите палците нагоре и ще се видим в четвъртък. Бай! Чао! Bye!